жената, която се обърна с гръб към поклонниците си, не може да е идеалът за изящност. Понякога се извъртам умишлено, за да го оставя да ме дорисува. Повече от един сън, от неочаквана вълна. При влизането в стаята небрежно приплъзвам и разголвам рамото си, прилепнала към прозореца. Изкусително се повдигам на пръсти. Не се отмествам. Само очите. Знам, че ме снима. Научих се на един трик, подобно на тези от картите. От Сафо. Да съм неукротимо бавна. Да раздразвам се тивата. И то само с едно мъркане и изпънат на дъга гръб. Афала. Щастието е от едната до другата точка на морето. Пясъкът в чорапите, незаконните любовници през септември. Безшумен афала, смукваш рибите от мрежата. Мента с вермут и мастика. Човекът отглежда звезди. От едната точка до другата изплувах на няколко пъти. Библиотеката в Гълъбарника. Гълъбът тук не е символ, а книжен плъх, и то славянски. Не се закамвам. Капаните са с навити пружини. Зимна приказка. Коледа може да мине и безмедените сладки на баба. И без окачените лампички по елхата. И без филми за младенеца. Но на Коледа винаги улиците са пълни с луди, които носят пликове, бомбони, цветя, подаръци, за да няма кой да ги получи. Сега ще помоля композитора Марио Йоцов да изпълни една авторска, своята авторска композиция Кет. Thank you.